Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Габи и това е Габи Тек. Как сте днес? Надявам се, че сте добре. А ако сте нови тук, бих искала да ви помоля да се абонирате към канала и да харесате това видео. А може би ще погледнете назад, че ще си харесате някое друго видео, защото аз имам толкова много теми. От думата мелачка до маша за коса. И телефони, и компютри, и лаптопи, цяло една пъстра галерия от технологични продукти, от които може да изберете и се нещо ще ви попадне на вкуса. Да продължим нататък с целта на днешното видео. Това отново е телефонно ревю на още един телефон от серията на Samsung Galaxy, а именно Galaxy A72 или по-големият брат на A52, който е и с 200 лева по-скъп. А в това видео ще разберем заслужава ли си 200 лева отгоре наистина, така че останете до края и го харесайте. Отново ви напомням, лайк! Харесване. Не знам как е на друг език. Няма значение. Сега да го разопаковаме и да погледнем най-важните неща за Samsung Galaxy A72. Кутията е впечатляваща и типична за серията Galaxy A. Сега да я разопаковаме. Ето го и джобчето с документите и Quick Start гайда, а това е самият телефон с уникалният си нежно лилав цвят. Наистина обожавам този цвят. Ето го и кабелът за зареждане в комплекта, както и 25-ватовото бързо зарядно. Samsung Galaxy A72 идва в пълен комплект. Любимата ми част помахане на фолиото. Наистина е много задоволяващо да отлепваш фолиото на нов телефон, така да го кажем. Време да го включим и да разгледаме по-нататък. Дизайнът като цяло е същият като на A52. Имаме бляскава рамка, матов гръб, който е поликарбонатен или пластмасов, но поликарбонатен е вече по-фенси наименованието на пластмасов, като поради този прекрасен нежен лилав цвят не си виждам всички пръстови отпечатъци. Повечето хора не обичат пластмаса, но ако не ви пречи това, да ви кажа, не е никак лош. Първата разлика, която видя с Samsung A52 е размерът. Той беше 6,5 инча, а този 6,7. Така, за някои хора размерът наистина има значение, т.е. размера на телефона има значение. След това да поговорим малко за дисплея, който отново е Super AMOLED, Full HD Plus резолюция до 800 нита максимална яркост и 400 ppi, което е страхотно. Абсолютно същият и разбира се високата честота на опресняване, която вече си е задълже в този клас телефони. Страхотен дисплей, вече го обсъждахме в миналото видео, той наистина е зашеметяващ като изпълнение и като цветове, и като дълбочина, и като всичко. Да не говорим, че на слънчева светлина няма да имате никакви проблеми с тази 800 нита максимална яркост, която не ви препоръчвам да използвате постоянно, защото може да имате проблеми в бъдеще, като изгорели пиксели, например. Но така че той си го и предупреждава самия телефон, той е в червената зона вече максималната яркост. Така че само ако ви наистина ви е нужна, имаме функциите Eye Shield Comfort, което имаме и при Samsung A52. Едно нещо, което ме разочарова в A72, при положение, че плащам 200 лева повече, ми се щеше, например, да има 120 Hz честота на опресняване, но не. A72 идва точно като A52 с 90 Hz честота на опресняване, а дори A52 има 5G версия, която е с 120 Hz честота на опресняване, докато A72 няма 5G версия, но това всъщност е все пак окей. 90 Hz си 90 Hz, бързо си е, хубаво си е на гейминг и на всичко. По предната повърхност на телефона имаме още изрезката за предната камера, тази точица, която е 32 мегапиксела и може да снима видео до 4K 30 кадъра в секунда. Как може да защити телефона си, имаме опцията за лицево разпознаване, както и разбира се опцията за пръстови отпечатъци, като този ми се струва малко бавен. Бих искала малко софтуерно подобрение, може би на софтуера за пръстовите отпечатъци. Ще видим дали Samsung ще откликнат на молбата ми, да поговорим за конфигурацията. Тук отново имаме Snapdragon 720G, същият като при Samsung Galaxy A52. Страхотен процесор за гейминг, имаме 6 енергоефективни и 2 мощни ядра, които правят работата с телефона много гладка и прецизна. Определено конфигурацията, частота на опресняване се допълват едно с друго, така че телефона ви да върви безупречно.
Освен това и тук имаме обещанието от Samsung за големи апдейти в следващите 4 години на операционната система, която е Android 11 с интерфейс на Samsung One UI 3.1. Още нещо готино, имаме IP67 сертификат за водоустойчивост и прахоустойчивост. И сигурно ще попитате откъде идва разликата на Galaxy A72 с Galaxy A52. А именно тук имаме телефото камера 8 мегапиксела, като имаме и възможност за оптичен и цифров зум до 30 пъти, като не очаквайте на 30 пъти да ви е страхотно качеството, мисля, че това ви е ясно. Отново имаме основна 64 мегапикселова камера с бленда 1.8, ултраширока 12 мегапикселова камера с бленда f2.2, макрокамера с 5 мегапиксела бленда 2.4 и, както казах, телефотокамерата, която дава 3 пъти оптичен и до 30 пъти цифров зум. Да, определено рядко срещаме такава камера, която позволява оптично и цифрово приближение в средния клас, но Samsung отново си го дадоха, но да ви кажа, според мен това среден клас ли се води вече? Всъщност да, среден клас телефон е, така би го определила. Но въпреки това, интерфейсът на камерата е абсолютно идентичен на A52, имаме single take, имаме портретен режим, имаме, разбира се, нощен режим, макро и специалната функция на Samsung специално за снимане на храна, което подсилва цветовете и по този начин ви дава едно чувство за това, че сте гладни, като гледате снимката направена с Samsung A72 или с някой Samsung, защото те имат специален флут режим всичките. А сега ви предлагам да направим един гейминг тест, защото каквото и да си говорим, да геймваш на малко по-голям екран на телефон си е супер, а след това ще разгледаме и малко снимки. Аз бих искал да ви напомня отново, ако сте все още в това видео, да го харесате и да се абонирате към канала. И е време за малко камера тест в моята любима болница Света София. Фьючеринг, Света София, така да го кажем. Ето тук тест 64 мегапиксел в пълен сензор и 16, където 4 пиксела се обединяват в един. Снимките са със страхотно качество, като изключим малко пресатурираните цветове, които Samsung винаги дават в снимките. Небето никога не е толкова синьо. Малко панорама. Впечатлена съм от възможностите на камерата, както бях и в Samsung A52. Ето ултрашироката камера, отново 16 мегапиксела. И тук ще поиграм малко на зум, 3 пъти оптичен зум. Казахме, че камерата има възможност до 3 пъти оптичен зум. И вече отиваме към цифровия, от 5 до 30 нагоре. 20 пъти, качеството определено не е впечатляващо, но 30 пъти зум си е страхотно. Вижте само как се вижда телевизионната кула на Витуша. Ето тук отново малко зум компилация с тази къщичка. Снимките са доста добро качество. Наистина са добро качество. Имат така хубава текстура и софтуерът на Samsung доста прилично ги обработва. Разбира се, когато използвате пълният сензор, нямате добра стабилизация и софтуерна обработка съответно след това. Макрото е нещото, което ме впечатли най-много. Толкова добра макрокамера до сега не съм срещала, колкото в Samsung A52 и сега в Samsung A72. Вижте детайлите на тези цветенца. Изглеждат невероятно. Малко селфи и селфи. И сега ще пробваме видеото slow motion, как изглежда и 4K предната камера и задната камера. Така че останете до края на това видео и го харесайте, ако може, нали? И се усмихнете, направете някой щастлив.
Разбира се, трябва да споменем и батерия. Още на разлика на този телефон и A52 е това, че тук имаме батерия 5000 мАч, възможност 25 Вт бързо зареждане и разликата идва с зарядно, което също поддържа 25 Вт бързо зареждане, докато при Samsung A52 беше 25 поддържано, идва с 15 и батерията е 4500 мАч. Това значи, че тук имаме поне един ден бонус още, защото аз съм го зареждала от 4-5 дни. Рядко го зареждам, откакто е при мен, всъщност никога май. Така че батерията определено е нещо, за което си се заслужава си замислите за този телефон. И освен батерията, говорителите, те са стерео, два долу и един в слушалката и също така са настроени от AKG и Dolby Atmos. Наистина са силни и дава изключително имерсивно чувство за звук. Буквално си е като преносима колонка. Нека да ги чуем. След като разгледахме всички функции и снимки и така да, впечатления от Samsung Galaxy A72, е време да завършим това видео успешно. Може да коментирате какво мислите за този телефон и дали бихте си го купили. На мен лично цветът обаче адски много ми допада. Това лилаво е страхотно. Благодаря ви, че бяхте тук. Абонирайте се към канала.